Това е последният талисман, който раздавам, така че останете до края на видеото. Под последния нямам предвид наистина последен. Много трябва да обновяваме талисманите и те ще бъдат вече изцяло от дърво. Също така, освен на футболни топки, добавям талисмани на различни шоута, различни мимове и като цяло различни сфери от живота на човек. Утре, например, пускам 2 талисмана на едно от най-гледаните шоута по Cartoon Network. Така че харесвайте и споделяйте видеото и не пропускайте утрешното видео с новите талисмани. Добре, стига съм ви обяснявал. А сега ще раздавам талисман на топката Бразука, заедно с един допълнителен стикер, който е на европейското от 2008 година. И ако си мислите, че сте видели всичко, представям ви първото на света чашково дърво, което ражда чашки. Много ви моля да бъдете отговорни и да си изхвърляте отпадъците само на обозначените за това места. А сега е локацията, но както винаги препоръчвам, направете се регистрация на сайта danlindaway.com и ще видите детайлна локация на мапа. Винаги с възрастен успех!